Колеги, освен че съм червено сърце, аз съм председател на един кръг ЦСКА, който обединява известни хора, артисти, журналисти. Ние започнахме, имена бих ви казал, няколко там Ники Кънчев и Андрей Райчев, и Стефан Данилов, и Йорданка Христова, Бойко Василев и така нататък, дълъг списък. Ние започнахме с желанието да бъдем полезни за футболния отбор, но без да се разпростират по темата, там нещата са невъзможни. Сега трудно можем нещо да поправим сами. Затова пък с много по-голяма радост се включваме в тази кауза, която едва не необходимо да ви обясняваме и да ви убеждаваме в нея. Аз поех ангажимента и дойдох тук, без да съм говорил с останалите, но съм сигурен, че вероятно сега преди Коледа да се съберем и всички ще се включат много активно. Това са хора, които имат много силно влияние в обществото. Но най-силно влияние в обществото, най-големите възможности са в вас, колеги. Без вас не може да постигнем нищо особено. За да не разберат институциите и потенциалните меценати или спонсори, как ги ще наречем, всичко това може да стане само чрез вас. Затова, като интелигентни хора, нека да забравим спортни и клубни интереси на страна, да са егоистични, в случая да мислим за бъдещето на този спорт, който пак едва ли да ви казвам, че той е най-успешен национален спорт, отборен. И че без ЦСКА е трудно да си представим, че имаме достатъчно водещи отбори. Благодарим още веднъж и на вас, очакваме вашата помощ.